Стигнахме до седма глава. Да се изправиме и ще се молим. И тъй, възлюбени, имайки такива обещания, нека се очистим от всяка спернота на плътта и на духа, като вършим свети дела със страх Божий. Поместете ни в сърцата си, никого не обидихме, никого не покварихме, на никого, нито някого изкористихме. Не за осъждане това говоря, защото преди малко казах, че вие сте в сърцата ни, за да умрем и да живеем заедно. Голямо доверие имам към вас, много се хваля с вас, изпълнен съм с утеха, преизобилвам с радост при всичката наша скръп. Защото когато дойдохме в Македония, плътта ни нямаше никакъв покой. Отвре бяхме в утеснение, отвън нападение, отвътре страхове. Но Бог, който утешава смирените, утеши ни с дохождането на Тита. И няма и не само с неговото дохождане, но и с утехата, с която се бе утешил Той поради вас, като ни разказваше за вашия копнеж, за вашия плач, за вашата към мене ревност. Тъй, че аз още повече се зарадвах. Защото ако и да съм ви наскърбил, в посланието не се кая, макар и да се каях отначало, понеже виждам, че онова послание ви е наскърбило само за малко време. Сега се радвам не за това, че се наскърбихте, но че се наскърбихте за покаяние, понеже се наскърбихте по Бога, та никаква вреда да не претърпите от нас. Защото скръпта по Бога произвежда неизменно покаяние за спасение, а световната скръп докарва смърт. Защото ето на това дело се наскърбихте, дето се наскърбихте от Бога, какво усърдие докарва във вас, какво извинение, какво негодование, какъв страх, какъв копнеж, каква ревност, какво отмъщение. С всичко показахте себе си, че сте чисти в това дело. И тъй, ако ви и писах, то не заради оскърбителя, нито заради оскърбения, а за да ви стане явна нашата за вас грижа пред Бога. Затова се утешихме с вашата утеха, а още повече се зарадвахме с радостта на Тита, задето вие всичко сте успокоили, всички сте успокоили духа му. И задето аз не съм се посрамил, като с нещо съм се похвалил за вас пред него. Но като сме говорили пред вас всяко истината, тъй пред Тита похвалата ни излезе истинска. И голяма е неговата сърдечна любов към вас, като си спомня за послушанието на псинца ви, как сте го приели с страх и трепет. И тъй, радвам се, че във всичко мога да се доверя на вас. Амин. Нека се молиме. Господи, слава да бъде името Ти. Благодарим Ти за тая вечер, че можем да се събереме в Твоето име, да Ти благодарим, Господи, за всичко, което върши за нас и да представим нашите просби, нашите нужди. Амин. Ти знаеш, Господи, че живеем в един объркан свят и затова Те молим да ни пазиш, да ни помагаш във всеки дом. Има изпитания, във всеки човек има, на всеки човек има атаки. И ние виждаме, че така е било и с апостол Павел и с други Твои служители. Но така е, Ти си казал, в света скърбищиме Те, но дерзайте, аз победих света. Затова Те молиме, Господи, които са оскърбени, Ти да ги утешиш, а и нас не употребявай ни за други да се утешаваме.
като пееме тези чудесни сионски песни и отчаянието и тъгата и всичко да изчезва от нас. Господи, има много нужди, които тук ще бъдат представени. Ние представяме всички тия нужди, които ти вече ги знаеш. И те молим, Господи, да ни помогнеш, да ни защитиш, да ни помилваш, да ни утешиш, да ни изобличиш и да ни изцериш. Слава да бъде на името ти. Молим те, благослови подобни събрания в този град, в цялата ни страна. И те молим за едно духовно пробуждане в България, на българския народ. Ето той вече от много неща е разочарован и в крайна сметка трябва да дойде при тебе, защото ти никого не си разочаровал, който те е потърсил от цялото си сърце, от всичките си сили и от цялата си душа. Затова те молиме, Господи, излей благословение върху България. Излей духа си върху църквите си в България. Както си ни обещал, че последно време ще изливаш духа си на всяка твар. Излей духа си върху нас, тварите, които чакаме и ожидаме Твоето помазание, Твоята сила, живота в Христа Исуса, да бъде пълен в живота ни с благословение, с благодат, с мир, с истина. Мир дай в домовете ни, Господи, мир в дома на сестра Розалия, мир в дома на брат Иван. Мир, Господи, в домовете на всеки един от нас, помилвай ни, слава да бъде на името ти, мир. В дома на Димчо, дома на баща му на Димчо, Господи, помилвай ни, бъди с нас, ръководи ни, пази ни. И помагай ни, защото имаме нужда от Твоята помощ, Господи, когато четеме това Божие Слово, да разбираме, че и за нас се отнася, Господи, ти ни предупреждаваш с тия думи, едни други да се насърчаваме, да се утешаваме, да си помагаме и да имаме доверие един на друг. Благослови ни, помажи ни, Господи, с Твоето помазание, с Твоята благодат, защото без Твоята благодат нищо не можем да сториме. Молиме Те, Души Святи, ръководи това събрание, бъди с нас, бъди в нас, бъди в домовете ни, бъди в църквите ни, поклон на името Ти. Амин. Когато спомена мир на дома на брат Иван, вам мъже се дуелират. Война има в дома на брат Иван. Мир. Трябва да победи Господ. Война има, вам мъже се дуелират за вас, ваше дом. Вам мъже се дуелират. Апостол Павел продължава в 7 глава да говори за това обещание на Бога, че Той ще ни бъде отец и ние ще му бъдем синове и дъщери. Но като синове и дъщери ние трябва да се очистим от всякаква сквернота на плътта и на духа, като вършим свети дела със страх Божий. Както трябва синове и дъщери да живеят. Синове и дъщери на святия Бог, за да не се срамува Господ от нас. Святи дела иска Господ. Знаеме, че масово се проповядва по църквите, никой на плът няма да се спаси с дела. По милост се спасяваме, делата не са важни. Верно, по милост се спасяваме. Ето тук казва, че трябва да вършиме святи дела. Трябва да вършиме святи дела, нечестиви дела и да казваме, айме ние по милост се спасяваме, няма значение. Ама има значение. Има значение. Господ иска от нас да се очистим, да се осветим. Очистете се, осветете се, отделете се от всичко нечисто. Не се докосвайте до нечисто.
И това ви говориме не за да ви съдиме и да говориме, че вие сте грешници, казва той на коринтяните, а ви говориме за да бъдете с нас, когато ние умрем и вие да умрете с нас и да бъдем в небето при Господ. Защото каква полза, ако не ви изобличим, ако не се поправите, и ако ние отидеме в небето, казва апостола, а вие отидете в ада. Каква полза от това? И затова някои хора са били наскърбени и той ги е наскърбил заради това, че са държали там един, който се е оженил за бащината си жена, която е в 17 глава Второзаконие. Е записано, че такъв човек е прокълнат и целият народ да каже амин, който се докосва до голотата на роднина. И разбира се, има много такива хора, които са вършени тия грехове, но в Новия Завет вече има изход, има спасение. И какво е спасението? Изповед и оставане на греха. Изповед и оставане на греха. И трябва да ви кажа, че много е важно този грех да бъде изповядан. Имаше един дякон от 50-ната църква, който се разболя от рак. И аз имах знание за него, че той извършил точно такъв грех. Извършил е прелюбодейство с балдъзата си, жената, на сестрата на жена му. И много пъти ходех там и му казвах, изповядай греха си, а той казва, ние евангелистите не си изповядаме греховете, Господ ни е простил греховете, няма проблем. Абе човек, изповядай греха си, за да те изцели Господ. Изповядаш го, оставаш го и тогава Господ ти прощава. Не, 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 аз на Господ ще го изповядам. И добре, на Господ го изповядам. Аз вика, отворих Библията и ми се падна. Ето, подновявам силите ти като на орел. А Петре, не се заблуждай, аз ще бъде царен. Обаче отидах, ние с Панчо ходихме, се сменявахме там, дежурехме при него. И когато отидах да сме на Панчо там, не, болните в болницата, казва, вашия приятел с нощта си замина. Не го и цели го. Смъртния грех трябва да се изповяда. Много е трудно на евангелските християни. Защо им е трудно? Защото те се представят за много святи. И не могат да приемат как ще се изложат пред хората да кажат, че са изневерили на жена си, на мъжа си или са извършили такива гнусни грехове. Но ако не се изповядат, не се получава изцеление. Защо? Защото Бог пази авторитета на Словото. На две места е писано. Апостол Йоан говори. Ако кажем, че нямаме грях, мамим себе си, истината не е в нас, а и правим Бога лъжец. Ако па се съгрешим, имаме ходатай на небето, да изповядаме греховете си и Той е верен да ни прости греховете и да ни очисти от всяка неправда. И тук се тълкува цял евангелските учители, да изповядаме греховете си на Бога. Обаче апостол Яков казва малко по-различно нещо. Зле ли страда някой, нека се моли. Болен ли е да призове църковните презвитери да го помажат с масло и молитвата, която е с вяра, ще привдигне страдалеца и ако е сторил грехове, ще му се простят. И тъй, изповядайте греховете си един на друг и молете се един за друг, за да оздравеят. Е, това трябва да се направи. Сънувах сън. Иди в 250-на църква и кажи на църквата. Вие години наред се молите Бог да даде дарба на изцеление на вашия пастър. Пастира беше Тодор Енчев. Такава дарба на него няма да му дам. Но ако вие, които сте в тая църква, искате да оздравеете, изповядвайте един на друг греховете си и ще ви изцелявам.
Станах, кажах го в църквата, обаче те се разбръмчаха, как така да изповядаме един? Еми така пише тук. Брат Тодор казва, брат Петре, ние си изповядаме греховете на Бога, а православните и католиците си изповядат греховете на свещеници или един на друг. Ама брат Тодоре, тук апостол Яков не е нито православен, нито католик. Той е Христов апостол и той казва, ако искате да оздравеете, изповядайте греховете си един за друг и молете се един за друг. Не, ние няма да се изповядаме греховете. Разболя се съпругата му, сестра Мария, цяла България се моли за нея, не си изповяда греховете и си отиде. Ожени се за втора жена, не помня как се казваше на... Албена. Как? Албена. Албена, да. Она познахме се и с мъжа и на времето, и с дъщеря. И... Ожени се за Албена и тя се разболя. И не иска да си изповяда грехове и тя си отиде. Няма да стане вие каквото вие кажете. Става това, което пише тук. Ако го изповядате, получавате изцеление. Така стана и с този мил брат. А века ми изповядай греха си бе, човек. Това е твой проблем, вик. Аз не съм православен. Аз съм пенициатен кръстен със Святия Дух. Ние не си изповядаме греховете. Еми, грешка. Грешите, като не си изповядате греховете. Брат Христо Петров ме вика да отидем в Александрова болница, неговия роднина там е болен от рак. Отиваме ние в болницата. Първо питах, те биха към 5-6 души. Първо питам другите, искате ли да се молим за вас? И те един вика, искам, други вика, не искам. Трети вика, за мен има кой да се моли. Аз съм православен свещеник, свещеникът се моли за мене. Ти няма да се моли. Добре. И вече последния там, а онзи там викам накрая, иска ли да се молим за него? Той няма да иска, защото е евреин. Така ли? Отидах аз при него и казвам. Как се казваш? Аврам. Знаеш ли кой е Аврам? И как да не знам, аз съм еврей. Еврей. Знаеш обаче Аврам е баща на вярата. Баща на вярващите. Вярващи, че Исус е Син Божий. Аз съм еврей, но вярвам. Моли се за мене. А те викат, няма да се моли за те, защото е еврей. Колкото е еврей? И отиваме сега при тоя брат. Почваме да се молим. Първо се молихме за другите, които пожелаха. И аз получавам информация, няма да бъде изцерен, защото е изневерил на жена си. Той е дякон в някаква църква там в Северна България. Но изневерял на жена си и няма да бъде изцерен, ако не изповяда греха си и не обещае тук пред вас, че повече няма да изневерява на жена си. А той се засрами сигурно от роднината му и казва, това не е вярно. И като каза, това не е вярно, почна да пищи. Оле, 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 тука ме мъчи, оле, оле, и аз му казвам, брат Христо, айде аз си отивам. Ама нема ли? Еми, когато се молим, Господ казва, че трябва да изповяда греха си, за да оздравее. И аз си отивам. Отидох си и брат Христо след това ми казва, почна да пищи, вика, дойдоха лекари и сестри и почнаха нещо да му бият инжекции, ама той пищи, нищо не помага. Мета се на кревата като закон. И като излезнаха, вика лекарите и сестрите, той ми извика да отида при него и на ухото ми така вика, вярно е. Това дето го каза Петър Велев, е вярно. И не един път, а много пъти съм изневерял на жена си. И болките престанаха. Идват лекарите и сестрите и казват, овладяхме положението. Овладяха положението, но този човек си замина. И брат Христо, ето той го призна. Защо Господ не го изцери? Защото направи Святия Дух лъжец. Защото Святия Дух казва, че той изневерял на жена си, а той вика не е верно.
Какво каза Анания Сафир? За толкова ли прана? За толкова. Айде, замина. Така че внимайте с тия откровения. Когато има някакво откровение, когато ни изнася, да, добре, от Бога. Щом не ни изнася, това не е от Бога. А ако от Бога? Ако от Бога, какво става с нас? Ама много бързаме, нали? Това може и аз да го правя същата грешка. И сега тия хора са наскърбени в коринтяните за този човек, че така се е случило в техната църква, че апостол Павел ги е накастрял там, как може да го търпите такъв, вземал е бащината си жена, това е мерзост пред Бога. Те са, то се знае, там идват и юдеи, които им проповядват, там се водеше борба, кое учение да приемат коринтяните, дали да се обрезват юдейското или да приемат това учение на апостол Павел. Но той е радостен от това, че след като е отишъл в Тит и като са били изобличени чрез първото послание, те са се покаяли, плакали са се, ревнували се за това, защо е допуснал това грях и така нататък. И сега ние да се върнем малко към нас. Какво казва Писанието? Ако някой не носи това учение, не го поздравявайте и не го приемайте от дома си. И да видим ние, аз, ти, кой, всеки един от вас. Приемали ли сте хора, които не носят това учение? Сигурен съм, че сте ги приемали. На пазара един мормон служил един статив, иконата на Исус Христос, християните от последното време. И аз го заговорих и казвам, абе човек, защо знаеш ли ти, че във вашата Библия има много прибавени и много отнети стихове от Библията, за да се нагласи това учение, че Исус Христос не е Син Божий. Че Исус не е Син Божий, обаче Писанието казва, който няма Сина, няма и Отца. Ами кой както го разбира? Кой как си го разбира? Момчето американец, говори хубаво български, поговорих ми и аз казвам, айде, довиждане, Господ с тебе. И от пазара, като ме стегна главата, ще ми се пръсне главата. Боли ме главата, стяга ме и аз се моля по пътя и казвам, Господи, какво стана, какво сгреших сега? Защо го поздрави? Защо го поздрави той еретик? Пише ли Библията, не го поздравя? И от тогава, мина много скоро време, една хубава жена води едно момченце, не беше момиченце, на вратата ми звъни, може ли да поговорим за Господ? Викам, първо трябва да се представите, вие яховисти ли сте или сте мормони? Яховисти сме, не може. Ама как така? Ами така не може. Пише Библията такива като вас да не ги приеме в домовете. Съжалявам, и тя надолу по столите си отиде. След този случай, като ми заболе главата. Така че, аз знам какво ще ми отговорите. Ама брат Петре, нали трябва да им помогнем? Нали трябва да им кажем, за да могат да се спасат тия хора? Няма да станат. Те няма да се спасат по този начин. Те ще се спасат, като им кажем, еретици, пътувате заедно. Директно. Така говори апостол Павел на Коринтяни. Допуснали сте голям грях там в църквата и той го държите нечестивец там в църквата. Вместо да го предадете на Сатана за омаломощаване на плътта му, за да се спаси душата му. И тук, понеже Ценка ме питаше, може ли? Ми може, ето. Апостола може да предаде един човек на Сатана, да се омаломощи плътта му, за да се спаси душата му, като на този човек. И когато ти те пристигнал и ме занесал посланието, те са започнали да се молят, направили са необходимото. Но въпреки това казва, не бъдете много жестоки към него, да не се поотчая,
нали, да се отчая съвсем и да си загуби по този начин спасение. И всичко това, което са направили, нали, плакали са, молили се, ревностни са за истината, ревностни са за чистотата, за светостта. И така апостолът пише, че се е ободрил и насърчил от това, което Тит му е разказал. Едни други да се ободряваме и да се насърчаваме, когато виждаме за ревността и за това, че те, апостол Павел, са го приели като истинския, макар че ги е нарязал там в това послание, им се е накарал. Въпреки това, те го приемат, че той е истинския, а не ония, които ги хвалят и ги величаят и ги ласкаят. И какво стана, когато се оскърбихте? Какво стана, когато ви оскърбих? Заради Бога. Какво докара това оскърбление? Спасително покаяние. И тук има един златен стих, който тук е по друг начин преведено, но в другите протестантски библии, защото скръпта по Бога произвежда неизменно покаяние за спасение, а световната скърб докарва смърт. Там е малко по-различно. Скърбта по Бога докарва спасително покаяние, а скърбта по света, към света докарва смърт. И много хора, като говорим сестри, млади, мъже, братя, сестри, ами, какво да ти кажа, чувствам се самотен, ето, гледам хората, комшиите, ядат, пият, имат си приятели, ходят по ресторанти, живеят, аз се чувствам самотен, на църква, Библията, така, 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 така. Тая скърб по света докарва смърт. Защото такива хора си мислят, завиждат на тия, дето се събират. Кво се събират? Аз съм бил на такива банкети, нали? Миналия път ви казах за банкетите в Русия, нали, в Кремъл, в Ленинград, в Одеса, на банкети, ядене, пиене, на корем, кой колко иска, изнапият се, и макар че по това време там, нали, беше развенчан култа на Сталин, като се напиха, почнаха да пеят песни, да величаят Сталин, Сталин дал приказ и така нататък. И съм бил на много такива банкети по целия свят. Никъде не съм се чувствал добре, приятно, радостен. Никъде. Защото кой се весели там? Кой се весели? Какво се весела? Да се напият. И да покажат кой колко е по-голем, кой колко знае, кой какво образование е завършил. И какво това? Нищо. И тогава такива, когато говоря така някой ми, е добре де, кога си изпитал някакво удоволствие, блаженство? Ще ви кажа кога. Когато в стаята ми се освети една чудесна светлина, блесна, и от главата до петите ми минаваше, както баща ми казваше, медовина. Една медовина, едно състояние на блаженство. През цялото време, докато застана една много красива жена в стаята срещу мен и Исус Христос се вля в нея. И когато го разказах на моите приятели, те казват, а какво, как реагирах аз? След като стоях в това стояние, лежех на леглото и тая сила минаваше от темето на главата ми до пръстите на краката и обратно, в едно блаженно състояние.
Дойде умиление в мене, сълзи и аз си вика, Господи, иди си от мен, защото съм грешен човек. Видението престана, но силата продължаваше. И идваха откровения, защо хората, които са около църквите на Великден, около православните църкви, не си отиват, а стоят до 1, 2, 3, 4 часа. И отговора беше, те не ме познават, но ме обичат. Те не ме познават, но ме обичат. Моята любов ги държи там. И вие трябва да отидете там и да им говорите за мен, а не да ги презирате и да кажа, тия са езичници там. Православните са езичници и отиват на Великден само да запалят една свещ, да се надат с козунаци и с червени яйца и толкова. Не е толкова. Има православни, които ни надминават по много категории, по много, защото ние не ги познаваме и не знаем. Постници, които ние от 2 дена като постиме и почваме да пъскаме и да се оправдаваме. О, боли ме това, имам би високо кръвно, не знам какво. Ония хора постят по 10 дни, по не знам колко дни, по 5 дни само на вода, молят се на Бога. Ама това няма да ги спаси. Разбира се, че няма да ги спаси. Спасява ги Исус, ама да се очистват. Ето тук това, което очистете се, очистете се. Как се очисти? С пост и молитва. Очистителното средство е молитвата. Това е. Имаме вражда против някой човек. Коленичен е почваме да се молиме за него. Молиме се и сърцето ти се освобождава и ти вече този човек не го мразиш, не искаш да му отмъщаваш и молитвата те освобождава. Кой те освобождава? Божия дух. Божия дух. Запомнете го. Това изречение, защото скръпта по Бога произвежда спасително покаяние за спасение, а световната скръп докарва смърт. И много християни загиват, защото скръпят по света. Е, ако аз бех завършил едакво си образование, ако бех станал доцент, ако бех станал професор, ако не знам какво, какво щеше да стане? Щеше да идеш в ада. Това щеше да стане, защото малцина са, единици са професори, доценти, които вярват в Бога. Слава на Бога, че има и такива. Има, познавам и аз такива. Но повечето са философи. Бръщолеват глупости, търсят по научен начин да оборят Библията. Не могат да я оборят. И няма да я оборят. Нищо няма да направят. Но те самите се заблуждават, че оборват Библията. И измислят какви ли не глупости, по там има 5-6 канали телевизионни, които се занимават с тия лъжи и това е науката според тях и от всичките тия канали има предавания, които говорят за някои събития и после го изопачават. Говорят, че Моисей извел еврейския народ от Египет. Така е, да, така е. Обаче той знал къде има един брод и ги е прекалал през брода. А фараона не знаел брода и нагазил в морето и се издавили. Е, това говори науката. Обаче това не е науката. Това е лъжа науката. Верно е, имало е, има, казва, археологически останки от Содом и Гомор. Има изгорели неща, които са изгорели там. Ама как е станало това изгаряне? Един метеор, вика, паднал на Алпите и като паднал на Алпите, отскочил от Алпите и оттам паднал в Содом и Гомор. И това си го вярват учените, професори, доктори по, нали, по археология. И паднал там и ги изгорил. Освен това, защо, вика, са били запалени, защото те, вика, са си прави, не са знаели и там е имало сяра и те са копали камъни от сяра и не се знаели, че сярата гори и са си направили къщи от сяра и са ги залепили сярата с асфалт, нали, и като е паднал този метеор и малко огън е трябвало целият град да изгори.
Ама какво се въобразяват тия лъже учени? Че уния хора на времето не са знаели какво е сяра. Ма те са знаели какво е сяра, знали са какво е асфалт, знаели са. Кой е този луд, който се направи къща от сяра? Ма така го говори сега науката. И това го говорят по телевизията. Науката казва, че това е истина. И как да им вярвам? Какво е това? И нашите братя, давай сега, географик, не знам каква, какви беха там, търсят, цели нощи гледат, трупат лъжите на лъжовната наука. Съгласни сме с науката, нали, да докаже, че е имало такъв град, че той е изгорял. До тука. До тука сме се, но да ми говорят глупости, че отскочил един метеор и така нататък, пълни глупости. Така че не дейте да скърбите за това, което е в света. Нищо няма да спечелите от това. Нищо няма да спечели от това, което е в света. Верно, там има пари, има забавления, има ресторанти, има танци и всичко това се прави, за да може да бъде удовлетворена човешката душа, но тя не може да бъде удовлетворена. Не може да бъде удовлетворена човешката душа, докато не намери своя отец. Докато не се върне при баща си. Знаете за блудния син. Отиде да си поживее. И днес има много християни, казва на родител. Живота си е мой, не ми се бъркайте, отивам в света да си поживея. Също като блудния син. И закъсва после, и родителите идват тук да се молиме за тях, ама те не се връщат. Кога ще се върнат? Когато се свестат, когато всичко се срине, когато видят, че всичко е суета над суетите. И тогава, като се опомнят, ще дойдат и ще кажат, отче, съгреших. Съгреших против небето и против тебе. Моля ти се, приеми ме като един от слугите. И Бог ще го приеме. Ще го прегърне и ще го приеме. Но до тогава ще се мами, ще се лъже, че там в света ще намери щастие. Няма да намери щастие. Няма да го намери. Нали, едни в парите, едни в знаете, може би сте чели, Били Грем говори за много такива човеци, които той е обиколил. Милионер в Тексас, милиардер може би е бил. Доволен ли си от живота? Мислех, че парите ще ми осигурят сигурност и щастие. Пропилях си живота да броя пари. Живота ми промени, аз остарях. Пропилях си живота. Пита някаква световно известна певица. Щастлива ли сте? Вие сте много известна и взимате много пари. След всеки концерт се задавям със сълзи. Страшна мъка и самота ме измъчва. Ма как самота бе? Всички хора викат браво, браво. Браво викат, докато съм на сцената, но като се прибера дома, се чувствам страшно само. Защо? Защото не е намерила своя отец. Това е истината и затова вие, които сте познали истината, не тичайте в света да търсите там щастието. Нищо няма да намерите. Нищо няма, там има само лъжа. Лъжа и измама. Лъжа и измама, това ще намерите. А он, който има скърб по Бога и иска да намери Бога и скърби, че Господ го е отпърнил или го е забравил или се отстранил от него, тая скръп ще го доведе до спасително покаяние, до спасение на душата. Но тая скръп трябва да се изяви в хората, а не да се обвинява Бога, както сега имаме такива, особено сестри,
Еми, Бог мен не ме обича, и аз да не съм била Бога с камъни, та той не ми отговаря на молитвите. Бе, кой ще отговаря на молитвите? Ти затънала до гуша в кала. До гуша си, сестра, в кала, искаш Господ, той е свят Бог да го задължиш, той да ти отговаря. Ако искаш, ти отговори. Я се упомни, я се виж къде пътуваш. До гуша си в кал и обвиняваш Бога. Защо Бог не ми отговаря? Ми нема да ти отговори. Опомни се, свести се, събуди се. Или както той казва, какво беше упорството ви да се отдалечите от мене? Удесеторете го, да се доближите и аз ще ви приема. И аз ще ви приема. И така, когато ти отива при Павел, той го утешава с това, че те, като са били оскърбени, са приели тая скръб по Бога, това е докарало до спасително покаяние и коринтяните са приели апостол Павел като истински апостол, който ги е насочил към истината, да намерят истината, да спасят душите си и да наследат вечния живот. И той тук отговаря, защо е така? Защото пред вас всякога говорехме истината. Така и пред Тит похвалата ни излезе истинска. Защото преди Тит да отиде в Коринт, апостол Павел им написал в писмото, че ще дойде един негов съработник да го приемат, да се погрижат за него. А пред Тит той ги е представил като много духовни хора, като ревностни за Бога, като истински християни. И тая похвала е излезнала истинска. Наистина те са се оказали истински, дълбоко покаяли се хора, така че когато и ние представяме някой брат или сестра, или някой църкви, или някой брата и сестри, това, което говорим и когато това стане истина, разбереме истината, радваме се с голяма радост. Вчера ли онзи ден се срещнахме с двама брати от Ловеч. Ние бехме в Ловеч, в една църква, те са от друга църква, пак в Ловеч. Те казаха, ами църквата е една. Когато бехме в Ловеч, пред цялото време усещахме Божието присъствие и помазание. И можехме да кажем като апостол Павел. Църквата в Ловеч, хората, които ни посрещнаха, брат Николай, заедно с цялата църква, ни посрещнаха с много голямо доверие. И ние бехме там, молихме се и усетихме Божието помазание и присъствие в църква. И когато те отидат там в Ловеч и се срещнат това, което ние сме говорили, и ги посетат и се молят, ще дойде време и те ще кажат, и ние усетихме, че Господ е там. Нали, аз ви казах една малка подробност, че там не се моли един човек. Цялата църква се моли. Като кошарци, като пчелички. Не викат, не крещат, тихичко, но се чувства присъствие и помазание. Всеки се задълбочил и се моли. Моли се, моли се, моли се, моли се. Разбира се, нуждите са много, както там, така и тук. Проблемите на народа Божий са много. И на света са много, защото болниците са пълни и вие знаете защо. И така, той пък сега, апостол Павел, дава добра оценка на Тит, че след като се е върнал и го е изслушал, е разбрал, че Тит има голяма сърдечна любов към коринтяните. Като си спомня за послушанието на псинца ви,
И тъй радвам се, че във всичко мога да се доверя на вас. И аз си спомням за това посрещане, което беше в Лион от брат Жак, когато Господ беше дал едно откровение. От тук лъже пастири, лъже учители беха писали за мене, че идва един лъже учител да не го слушат, но те се молили. Господи, откри ни къв е това Петър Велев. И Господ им дава на една сестра едно видение, че аз съм на Амвона и долите един бял гълъб носи в човката си едно маслинено клонче, което е с коренчета. И когато аз им заговорих, нали аз не знаех за това видение, че трябва да посадим дървото на мира в сърцата си, в домовете си, в църквите си, в държавите, в... и да го поливаме и да го се грижиме за това дървченце. Брат Жак каза, стой, спри, прегърваме, разцелуваме, говори брат. Разбрахме, че не ти си фалшивия учител, а ония, които са те наклеветили в това писмо до нас. Те са фалшивите. Защо? Защо трябва да пишат това, което не са наясно? Е, това отношение на този пастир, на брат Жак, еми аз ще си го спомням цял живот. Това е негово добро отношение. И той ни заведе в едно село, помниш ли? В семейството му. Да се молиме за дъщеря му, да се молиме за сина му, за зет му, да се молиме за всички целото му домочадие. Какво означава това? Че ми има пълно доверие. Заведе му от дома си да се моля за сина му, за дъщеря му, за зет му, за снаха му. Снаха му беше американка, колкото си спомням. Какво значи това? Пълно доверие. Това говори и апостол Павел, че той на коринтяните, след като са постъпили така с Тит, сега им има пълно доверие. Така и ние да имаме пълно доверие на братята и християните, които говорят пълното Евангелие. Обаче у ние, които изобачават писанията, как да им вярваме? Те, които измислят лъжи, които проповядват фалшиви учения. Едни от запад, едни от изток. Нали? Не може да им имаме доверие. Не може. Ето ние чуваме проповедници и казват, ами йогата е физкултура. Не може да ви имаме доверие, ако играете йога. Разберете го. Ама не, той и Петър Дънов е учител. Бе, не може да ви имаме доверие, ако ваш учител е Петър Дънов. Не може. Сега ще има някакъв, какво беше, конгрес ли там в Плиска, на окултисти. В Преслав. Преслав. В Преслав си има конгрес на окултисти и ги величаят до небесата. И за Исус Христос, за Великден, нищо не ме да кажа за възкресение, но за тия еретици ще говорят точно на възкресение Христов. И какво доверие да им имаме? Ми не може да им имаме доверие. Плюс на 8 април сега, след 3 дни, в първа зала на НДК, има също конгрес на врачките, на магиосниците и иллюзионистите. Което е същата работа. Днеска върнеският митрополит Йоан излезе с заклеймяващо слово срещу тях. Добре е направил, макар че в интернет го плюят. Попе, попе, плюят го, ама браво на него. Независимо, ето. Щом говори истината, почват срещу него да реагират. А той ги заклеймява. Там и казва, това са окултисти, магиосници, това ли се повядва на българина? Това ли е възкресение Христово? Магиосници, гадатели, врачки, екстрасенци, еретици, от сандоку събрани, богомили, богомили. Какви са богомилите? Еретици. Какво проповядват? Сатана е брат на Исус Христос. Как ще е брат на Исус? Сатана е брат на Исус Христос и сянка на Бог Отец. Няма да стане. И за съжаление, брат Димчо, взема една книга там в една църква
от библиотеката, отваря я и точно това чете. Чети ви като какво пише. Сатана е брат на Исус Христос. Как че е брат на Исус Христос, бе? Той е сянка на Бог Отец. И казваме на пастира, той е, тя не е на църквата, тя е на читалище. Та книга е на читалище. И какво прави църквата? И сега, он ден, дето този брат Количев, откъде я взема тази книга? Тук ли я намерили? Неква любов там се, но сърце. Сестра Ваня. Сестра Ваня. Те са две книги, които ми ги даде тая сестра, дето беше окапало куче. Ние понеже я превръзвахме и тя от благодарност на мен и на сестрата, тя да ми подари по тази книга. Ами разнасят ги тия книги, това е отрова. Отрова. Това е в печките. Но тук ми даде една сестра неква книга, разкази, пак от неква писателка сега, българка. И в цялата книга нема нищо лошо, но накрая образа на Мона Лиза. Образа на Мона Лиза е шифъра на Леонардо. Айде! Значи във всяка книга нещо ще сложат нещичко там да оклеветят, да окепазат. Заради малкото трябва да се гори и другото. Трябва да се свърли. Добре, ще се молиме, не носа списъците, Господ ги знае. Тия списъци са много дълги. Велик спор между вярващи и невярващи. Добре, казвайте, ако имате някоя по-сериозна нужда, кажете. Пропуснах едно видение от миналата молитва, в началото на молитвата. Един самолет обикаля тук и хвърля бомби, обаче не засегна църквата. Да се молиме, като спомена, да се молим за мир в църквите, в домовете, в държавата. Един едномоторен самолет с запален двигател, готов да излети. Ами и тия бомби може да са тия неща, които ги хвърлят сега по телевизия, по радио, по интернет, против църквата, против, нали, той е свещеник, се отдърдостил, имал е смелост, той е владика, нали, епископ, и ги изобличава всичките тия магиосници, гадатели, екстрасенси и така нататък. И те, огън и жупъл срещу него. Това поп не си гледа работата и така нататък. Той си гледа точно това му е работата. Да изопричава нечистивците. Това е работата на владиката, не да мълчи. Това му е работата. И тия бомби ще падат около нас, но ние трябва да стоиме твърдо и да не им обръщаме внимание. Настрани, немате работа в НДК, немате работа в Преслав, там немате работа, а тия бесове ще ви накачуват и после не мога да се измъкнете от това. Казвай това. А за Велики Преслав един огромен пожар гори. Еми пожар е, това ще ядат бой там. После тия, които им вярват и се увлечат, имайте предвид, че преди да падне България под османско робство е било точно така. Тогава се появили богомили и не знам какви най-различни еретици и са завлекли много хора и Господ ни предава на ония, които са с по-здрав морал. Това е истина. Добре, некои да предложи молитви, да се молим и за нещо. Ако няма, брат Павел. За брат Павчо Павел се молим за ушите и очите. За ушите и очите. За брат Ясен, да се молим. За брат Ясен. Да бъде здравословен по мен. За тебе. За брат Тодор, за Сашка. Може да се молим и Господ да промисли на Сандра за лечението, защото Господ я излекува. И аз не искам да се продължава химиотерапията, но съпругът ми, нали, ми
Той не разбира. Продължи, но аз наистина, като се моля да бъде Божията воля, миналата седмица, когато трябваше да почне третия курс, бяха ниски показатели, те го отложиха, после едно атенция удари по пръста и имаше химатон, пак не можеше да почне. Днес отидохме, трябваше да почне, обаче нямаше лекарства да се свършили. И ни казаха ли ние да ги набавим или да се сменя схемата, те не искали схемата и да бъде Божията воля, защото ми не страх да не се греша пред Бога. Господ да помисли, което е най-доброто. Милост Господа. Да воля това да стане, аз вярвам, че детето ми съвършено. За освобождаване, очистване. Тие неща може би не са случайни, тия да, спънки. Да, доста друго. Така че да се помолим. Да се помолим, трябва да се направят изследвания, да добре. Се види, че детето е съвършено и здраво и да се прекрати. И... да бъде Божията воля. Не ме е страх да не се съвърши пред Бога. Искам Божията воля да е. Амин. Да бъде Божията воля. Кажи, Димитър. За милост и молитвство от Господ. По-силно. За милост и молитвство от Бога. Милост. И молитвство. Да. Боримир. Имам шум в лявото си ухо, лявото ми ухо и гърба ме боле. Болки. Гърба, а ухото има шум. Шум в ухото. Да. Аз имам болки в дясното ухо, защото онзи ден им казвам, абе не мога да говоря по тия телефони, облъчвате, моля ви, чакай да ти кажа. Абе чакай, сега имам три сина ще да ми изтълкуваш. Абе не мога, пронизваме ме сестро. И свърших телефона и го изключих вчера, цял ден, днес е изключен. Преди малко го включих, защото Димко ще дойде отдолу, ще ми се обади. Айде пак ме намерете. Светла се обажда, имам да ми тълкуваш три сънища. Аз станах тълкувател на сънища по тоя GSM-а, бе, сестро, моля ти се накъсо. Ама чакай бе, сестра ми прави магия. Бе, не ти прави страти магия. Ако ти стоиш пред Бога както си и както трябва да си, не както си, а както трябва да си, никаква магия няма да те докосне. Това магия бе, за какви магии говорим? Магиите са клетви. Магиосните да кълнат. Нали правят нещо да те осмернат, за да може клетва да те докосне и удари. Обаче, какво казва Господ за Авраам? Който ви прокълне, проклет ще бъде. Който ви кълне, става проклет. Това става. Това е истината. И клетвите върху главите на магиосните. Обаче, сестрите ги страх, не искат да се огледат по-съвършени, да се изповядат греховете, ами то ми прави магия, а не ми прави магия. Правите магии, защото си вършила нечестиви дела. И затова магиите те докосва. Добре. Да се изправим и да се молим. Между Азербайджан и Армения, нали има една република на Горни Карабах? Да. Е там се водят боеве. Пак ли? Нали имаше по-рано бое? На Горни Карабах. Господи, слава да бъде на името Ти. Ето нашия брат Димитър вика за милост и ние молиме за милост. Милост, Господи! Помилвай ни и благослови ни. Молиме Те, помогни ни да изпълним това увещание на апостол Павел към коринтяните, което се отнася и към нас. Очистете се, осветете се, защото сте синове и дъщери на Всемогъщия Бог и Бог е ваш Отец. Господи, помогни така да живеем и да помниме, да не се оскверняваме с нищо, да не те оскърбяваме и да не даваме лош повод да се хули Твоето име поради нашето поведение. Ние те молиме, Господи, да ни опазиш от тая скръб по света, защото света се предлага много, хиляди съблазни, реклами и особено младите се подхлъзват и си мислят, че там ще намерят великото щастие. Но когато отиват там, виждат, че там е пустош, пустиня. Затова те молиме, опази децата на Твоя народ.
Ние те молиме, Господи, за Твоите синове и дъщери по всички църкви и деноминации. Опази ги от тия атаки на антихристите с окултизъм, с еретици, с лъжливи учения, да не се докосват до домовете ни и до сърцата ни. Молиме Те Твоето Слово да господарува в нас, Твоят Дух да ни води в земята на живите, Твоят Дух да ни изпълни с сила, за да може да устоим в идещите изпитания върху цялата Вселена. И помогни ни да избегнем всичко това, което ще дойде върху Вселената. То няма да се размине. Но ние да го избегнем, Господи, така да броим дните си и така да живеем, че всичко това да го избегнем и то да не се докосне до нас, до домовете ни, до родовете ни. Господи, опази страната ни и народа ни. Опази църквите си в България, Господи. Слава да бъде на името Ти. Молиме Те да разобличаваш еретиците и ние Те молим за Твоя митрополит Йоан. Защити го, опази го, утеши го. Въпреки многото кал, която се фърля върху него, ние знаем, че той ще бъде благословен. Защото благословен е он е човек, за когото света говори лъжи, заради Твоето име. Амин. Ние Те молим и за всеки друг, който и да е, който дръзне да изобличи тия нечестивци, окултисти, магьосници, които се надигат в България. Молиме Те, Господи, да опазиш такива мъже и жени, които смело дръзват да ги изобличават. А и на нас ни помогни да не мълчим, когато става дума за истината. Понеже ето прочетахме сега, че ние сме от истината и в истината трябва да говориме и в истината трябва да стоим и да не се отклоняваме нито наляво, нито надясно. Господи, помогни ни, спаси ни, помилвай ни, Боже. Молиме Те за тия люди, молиме Те за Сандра, Господи, за нейното съвършено и церение, очистване на кръвта й. Съвършено възстановяване, Господи, Ти си мощен да я опазиш, да я цариш, да я утвърдиш, да я водиш, Господи, до пълна победа. Смили се за Даниела и възстанови и цари черния дроб. Съвършено и царение на черния дроб. Милост и за Катерина, съвършено и царение на черния дроб на Катерина. Милост за Ана и цари гениталите й. Ето тя също е отхвърлила химиотерапия и облъчвания и Ти си дал победа. Тя се е възстановила до голяма степен, но има още малко нещо, което трябва да бъде премахнато и унищожено. Душе святи, чрез силата на изцелението, чрез огъня си, изгори го и унищожи го. Господи, помилвай, ето в дома на брат Иван, сестра Мария, се води война. Ние Те молиме Ти да бъдеш победител в тая война. Господи, молиме Ти за Панчо да го благословиш, да го изцериш, да му изцериш ушите и очите. Господи, освободи ушите му да чува. Господи, Ти си сътворил ухото и Ти знаеш какво трябва да бъде поправено. Вътрешното ухо, ели слуховия нерв да бъде регенериран и възстановен. И той да чува нормално, Господи. Благослови го и помилвай го. Слава да бъде на името Ти. Изцери очите му и възстанови зрението му. Молиме Ти за брат Ясен, докосни се до ушите му, Господи. Изцери го и помилвай го, Господи, възстанови слуха му. Слава Тебе, благодариме Ти. Господи, благодариме Ти. Милост за домовете ни. Милост, Господи, смили се за Любомила. Боримира. Боримира, извинявай. Отвори се в името на Отца, Сина и Светия Дух, Ефата. Отвори се слух, души глухи, в името на Исус напусни ухото. Престани да бръмчиш в ухото. Той е шум да престане в името на Исус. Да престане този шум в името на Исус. Душе, глухи, в името на Исус, напусни. Напусни ухото и
Напусни ушите и отиви там, където Бог ти определил място и не се връщай. В името на Исус. Амин. Господи, молим те за Любомира. Лелей. Молим те за Боремира. Любомира трябва да Боремира трябва да помислиш нещо. Това объркване има някакъв окултен грах. Трябва да се огледаш. Какво вършиш? Кълнеш ли? Кълнеш ли, питам? Кълна. Кого кълнеш? Наред. Кой ти падаш? Господи, моля те да я освободиш, Боремира, от тоя дух на гняв. Той е дух, който кълне е зъл дух. Зли душе, в името на Господ Исус Христос, напусни ума, напусни сърцето на Боремира. Иди там, където Бог ти определил място и не се връщай. В името на Исус напускай. Махай се от езика й. Господи, моля те, спирай я, когато той е лукавец, се опитва да използва езика и за да кълне. Господи, спри я. И цари ушите, и цари гръбнака й. Болесни душе, дух на лъжа, на измама, на злоба, в името на Исус ти заповядам да се махаш от тялото, от духа и душата й. Иди там, където Бог ти определил място и не се връщай. Заменяме те с дух на сила, любов и себевладение. Иди си с мир, Бог да те благослови. Амин. Но спираш да кълнеш. Спираш и че загиваш. Това помаше, да помаше. Аз се помагам. Господи, молим те за сестра Мара. Господи, не знаеме какво е вредено в слуховия апарат. Страшно и чудно сме сътворени, за да можем да чуваме, Господи, и да общуваме. Дал си ни слух и ние те молим, този слух понякога е нарушен, както и на сестра Мара. И сега, като се съединяваме с Божия Дух, в името на Исус заповядваме на глухия дух да напусне. В името на Исус напускай. Отиви там, където Бог ти определил място. И се връщай и не увреждай друга душа. В името на Исус. Амин. Ела, Мара. Помазвам те в името на Отца, Син и Святия Дух за благословени. За съвършено и царение на слуха и на тялото ти. Амин. Помазвам те в името на Отца, Син и Святия Дух за благословение, за и царение и за вечен живот. Амин. Ясен е радост. Амин. Алилуя. Господи, молим те за брат Ясен. Той е нечист дух, който е душил и увредил ушите му. Те молим да бъде свързан и изхвърлен от духа, душата и тялото. Каквото брат Ясен ти е съгрешил от малко момче до днес, пораси го с твоята кръв, прости му греховете и очисти го от всяка неправда. Ако има наследствена обремененост от родители и прародители, от баби и отци, до четвърта и до десета рода, молим те, покри всичко с твоята кръв и очисти го. Ако има кръвнина в родовете назад, покрий с твоята кръв, Господи, и да няма власт над Ясен. В името на Господ Исус Христос ти заповядвам, душе глухи, напусни, напусни ушите на моя брат Ясен. В името на Отца, Сина и Святия Дух, отвори се и се махни от тялото на Ясен. Излез, напускай и отивай там, където Бог ти определил място. И не се връщай, не увреждай друга душа. Напускай тялото му, освободи ушите му,
Освободи го в името на Исус. Отивай там, където Бог те определил място и не се връщай. Господи, предай му вяра. Господи, предай му вяра, че ти си мощен и силен да го разбереш, освободиш и цариш. Помазвам те в името на Отца, Сина и Светия Дух. Амин. За регенерация на слуховия нерв, на слуховия апарат. Всичко в ушите ти да бъде регенерирано, възстановено, възстановено в праните на Исус. Амин. Помазвам. Една линейка с запалени буркани с сирен линейка. Добре, ако има някакво видение, казвайте се. Значи... Усетих нещо, но все още не... Да, добре. Последно за него една линейка с запалени буркани с сирена. Да. Върви, кара бързо. Да, линейка е Божията линейка. Да не мислиш, че трябва да ходиш на... Нали, това е Божията линейка, която ще действа върху усетените си помазания, но... За сестра Мара. Значи чува се много хубава музика. Акордеон и други акомпанименти. Ами добре. За сестра Мара. Така. За сестра Горимира. За кълненето, когато се моли. Виждаме една жена с дълга светла рокля, с руса коса, много дълга рокля, почти до пода, с руса коса и на главата има малка корона. Но не е тя, не е Боримира, друга е жена някаква. Ами нещо в рода ви има нещо, което трябва да се отрече. От този дух на клетви. Защото има предвид, че когато кълнете, нали, пастият човек казва, но то си е така. Когато един човек изговори клетва, тя поразява първо неговите уста. Първо човека, който изговаря клетвата. Защото, защото това е работа на дявола. Проклета е, той е проклета е он. И ние сме свидетели на хора, които беха болни от рак. И отидахме да се молиме, между които тук е един брат от робите, един голем брат има, той е от горло камар, се вика земля. Отидахме при сестра, кълнещи. О, ние робите на всеки дума кълнем. Ама нема да оздравеш, ще умреш. Не може, ние кълнем. И умре. Нема да бъде се. За слуха, като се молихме нейния на Боримира, ви гледа едно малко дяволче такова, черно човече. Това изведнъж ще Дух е, разбери го, повярвай. Аз съм ви казвал, заварвах една степенка на зила, аз карах един зил там, 5 години работих шофьор, и се откърти степенката и заварвам така, и като заварвам пръсна едно парче метали в ухото тук, и замери се на пържола. И прибирам се вечерта и почвам. Пил, пил и не мога да спа цяла нощ. Отивам на ушен лекар, гледам, а бе от банката изгорено, обаче вътре няма нищо. Пил, пил, няколко нощи не мога, не мога да спа. И станах една нощ и казвам, душе глухи и неми, в името на Исус да пусти ухото ми. Край. Пил, пил, спре. Разбирате ли, че той използва, той хитър използва моята заблуда, ме заблуди, че от това, като е паднало тук и ми се обредил ухо. И той използва винаги тия стресови състояния, за да се махне човек при катастрофи. Значи удар се някой при тази катастрофа, той се настанава, човека се отваря и дяволите хоп върху него. Защото не внимава. Така, за Даниела виждаме една жена с руса коса, облечена в бяла претилка, нещо прави. Може би дай Боже, да и помага. Помага, да. За окултисти и магиосници няма да устоят в съда. То се знае, няма ги.
В началото на молитвата, когато се молихме за отново за нас, за укрепване, за мир и така нататък, виждам един мъж с бяла дреха и с малка бяла шапчета на главата. Прилича малко на папа. Се моли. Некои се моли за нас. Добре, ясно ли имаш? Ами, иначе в началото на молитвата, след думите за очистване, освещаване, нещо имаше. Някакъв самолет, бял самолет, но не като тия стандартните, ами по-особен, с голяма перка. Ами молитва за очистване, това, което говорим. Молитвата е очистително средство. Когато имаме проблеми, имаме нападения, имаме на такива мисли, натрапчиви молитва. Господи помилуй, но с вяра. С вяра, защото има разни схеми, нали, които се предлагат. Аз не съм против тая молитва. Една късничка молитва има. Господи Исус Христе, Сине Божи, помилуй мене грешник. Това е чудесно. Обаче те го правят като някаква схема и аз ви казвам, Камелия се казва едно момиче, което имаше проблеми, нали, с психиката. Тя повтаряше тия думи 700 пъти на ден. Какъв проблем е? 700 пъти и не се получаваш. Един път трябва да го кажа, но с вяра. И Господ ще я освободи. Защото ние си мислим, че многото говорене ще... Нали, Бог ще го впечатли. Не се получава. Трябва с вяра, а освен това тя трябва и да се покая, защото тя е такъв род там, Гино Канев и е Вучо ли, какъв е, на, мисля, че е брат на майка и трябва да се отрече от комунизма. Това е едно условие, което трябва да се отречете от това комунизма. Това е виновен за милиони, за 200 милиона хора са избити по целия свят. 200 милиона. И ние като поддържаме този комунизъм, ставаме съучастници. Ставаме съучастници. И понеже има такива хора, които са, те не са виновни, че са родили в такова семейство, но трябва да кажат, обичам баща ми, майка ми, не се отричам от комунизъм. Не го ли кажеш, ставаш съучастници, ще бъдеш съден. Ще бъдеш съден. Също и обратно. И фашизъм е същата работа. Нали се молихме тук, Мария, една сестра предложи, да се молим да няма катастрофи по шосето. И аз съм, че се намирам там на гроба, на саранци, има една отбивка и там има един паметник, където са избити комунисти. И там се намирам и виждам хора, които са облечени в кафяви, такива якета, покъси панталони, през рамки, с обувки такива, не ги знам какви са тия, какви имаше преди 9-ти, какви бяха тия някакви прадници, може би. И ми се казва, няма да престанат. Докато убийците на тия партизани не се покаят синовете им и дъщерите им. Ако синовете им и дъщерите им не се покаят, ще погинат по пътища. Те са убили и са проляли невинна кръв. Нема комунист, нема фашист. Щом проливаш кръв, ще отговараш. И не само ти, ама в поколението ти до 4 поколения върви кръвнина и те преследва. И нема да престанат катастрофите по пътищата, защото никой не се кае. Не се каят. Ние сме се покаяли. Какво сте се покаяли? Какво сте се покаяли? Стана ли един пред народа да кае по телевизията? Аз бех убиец и убих там еди колко си християни. Некой да го е казал. Покаяли се хора. Аз направих еди колко. Убих комунисти или убих еди какви. Няма значение. Човек си. Какъвто и да е човек, защото хората се заблуждават. Ако убиват фашисти, те са герои.
Те са герои, тия дето убиват мъжи. Ако убиват комунисти, и те са герои. Нито едните са герои, нито други. Убийци са. Убийци. В Долу Камарци имаше един Димитър Борисов, се казваш. Като слизат партизаните, арестуват кмета, там в едно село, не Долу Камарци, друго село. Той тогава бил на 16 години. Той си го разказва сам. И го осъждат на смърт, защото той е фашист, фашистски кмет. Без съд, без присъда. И той казва: другаро командир, дай ми на мене пистолет, аз да го застрелям. И кмета му казва: момче, аз съм ти кръстник, аз съм те отричал от Сатана. Не се цапай с мен. Не се цапай. Не, аз ще те убия. И командира му дава пистолет и той застрелял кръстника. И той го разказва. И отива, вика, на фронта, още първата атака, пада на мен една граната, един снаряд, потроши ме, ослепи ме, той беше обезобразен, цели, обезобразен. И така, ходеше с една ромка, тя го водеше, понеже той получил голема такава пенсия като герой, нали, убил кмета. И тя използваше да го води насам натам и той седеше пред църквата и си разказваше историята. И казваше: ей, не посегайте, не проливайте кръв, има проведение. Има проведение. Това е положение. Добре, да завършим. Само да кажа си няма. А, дайте. Ами, мисля, че за или Катерина, или Даниела, някоя от двете момичета, но не съм сигурен, на това ми приличаше, не искам да лъжа, на това ми приличаше, на Сфредел. Нали знаеш какво е Сфредел? А, да. Ами, на едната искат да й правят някакви функции, за да извадат вода на Катерина. Събира вода в Коремната област. И може би ще и правят такова нещо. Единият проблем, чувам и виждам картечните да стрелят за проблема на детето. А какво беше проблем? За детето? Да, нали дето отлага химиотерапията и сега няма лекарство за химиотерапията. А па няма лекарство. Ей, то не е случайно. Вися, извинявайте, че ви задържам. Отиваме да се молим за Ставри и ще му правят операция, ще му вадат неговата сънна артерия, която минава от сърцето през корема, минава по двата крака до пръстите. Тя ще бъде извадена и сложена изкуствено. И ние се молим за Ставри, Бог да го изцери. На другия ден му операцията и той плаче, в колата се молихме и той: Господи, аз ли ми съм най-големия грешник, на мене ли това зло дойде, моля ти се, защо стана така? И ние се молим операцията да бъде сполучлива, защото предния ден са направили операция на една жена. Същата операция, тя е била жена на офицер, некъв майор, който е плакал пред вратата на операционната и лекаря му каза: бе, какъв бе офицер си, бе, какво се разцеврил, вика тук, бе. Стегни се, бе, ти си командваш, нали, армия, а ревеш. Обаче, като оперират жена му, Ставри казва, изнесоха е умряла. И човека си обича жената, мой да е офицер, мой да е претор, той си обича жената и се ви е плакал. И той плаче, вики, ние се молиме операцията да бъде сполучлива. И когато трябва да го оперират, отиват, възкладат, търсят, не те са се свършили, тия от ГФР тогава ги внасяха, свършили се. Брат Петре, свършили се да се намерят такива, нали, артерии. Бе, викам, не бойте се, бе, не са се свършили случайно, за да не го режат. И Ставри се оправиха краката и не го резаха. Не го резаха и той оздравя. Гангрена на двата крака. Очисти се и гангрената,
игра ръченица на племенника си в доктор Лом. Момчето си там се венчава. И след няколко години направи една много голяма глупост, когато Янко Вирчев отишли да събарят някаква стара къща и носили такива грамадни камъни. Едно време така са градили къщите. И той Ставри дига камъните, фърля ги, пренася ги и Янко казва: Ставри, ако не бешете и целил Господ с тия крака, с тая гангрена, ще ще и да можеш дигаш тия камъни. А той се обърнал и каза: Абе Янко, ти да не си извънземен. Какъв извънземен? Мене Господ не ме е изцелил. На другия ден болестта се връща. Отрезаха му краката и Ставри умре. Разбирате ли какво правят нашите езици? Тия езици какво правят? Е това правят. Бог го изцели, игра ръченица, върна се, оправи се и после Бог не ме е изцелил. А кой ти цели? Кой ти цели? Докторът. Добре, да завършим. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на нашия Небесен Отец, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, Амин. С домовете ни, Амин. С чадата ви, Алелуя. С църквите ни, Амин. С родовете ни, Слава на Исуса. С народа ни, Благодарим. Алелуя! Слава да бъде на името ти, Господи! Благодариме ти, Господи! Слава тебе! Благодариме ти! Амин! Ще бъде! Амин! Чувате ли, имаше помазание, че ще бъде! Брат Тодоре, какво? Ела да се помолим и за теб! Само една минутка, защото го пропуснахме него. Какъв е проблем? Докторите не могат да разберат някаква работа. Господи, ето докторите не могат да открият диагнозата. На брат Тодор, дали са бъбреци, дали е коксартроза, дали е кръста, дали е диско, па тия не знаем. Но ние знаем, че ти можеш да лекуваш всяка болка и всяка нема. Дух на дископатия в името на Исус се махай от гръбнака на брат Тодор. Махай се болести души от бъбреците му. В името на Исус махай се от гениталите. В името на Исус махай се. Господи, благослови го и помилвай го и цери го. Господи, слава тебе. В твоите ръце го оставяме. Амин. Амин. Добре. Има нещо.